Здравейте хора, в настоящото видео съм решил да коментирам партия Има такъв народ. Както знаете, партия Има такъв народ или ИТН е парламентарно представена, макар и с там минимален брой депутати, но парламентарно представена партия. Тази партия смята, че има някаква структура в Павликени. Към ден днешен аз лично не виждам такава. Издигат листа за общински съветници, която там на някои от плакатите виждам, че е подкрепено от ВМРО БНД и едни земеделци, които вече им забравих името. Аз в тая листа всъщност не виждам нищо друго, освен точно това. И не виждам никой от Има такъв народ. А може би има, но аз не го виждам. Водача на листата от ВМРО БНД. Какво да коментираме повече? Поне водача на листата да беше нещо от Има такъв народ. Или пък той се е прекръстил и пребоядисал, както е модерно да се казва. Не знам. Дали нормално е да си в някоя партия, да я напуснеш, дори да каквото и да е, всеки бърка или каквото и да. Ама да се пребоядисаш, да водиш листата на Има такъв народ, да си от ВМРО БНД и да бъде тази листа подкрепена от ВМРО БНД. Нещо не разбирам. Всъщност листата на ВМРО БНД ли е или на Има такъв народ? Ако е на Има такъв народ, значи Има такъв народ са го закъсали страшно много и нямат нито един човек. Най-вероятно Има такъв народ са го закъсали твърде много и нямат нито един човек в община Павликени, който да издигна дори и листа от един човек. Защото нямат нито един човек. И това ползват предатъците си, които са намерили и които сами са им са предложили от ВМРО БНД и някакви там псевдоземеделци, които може би и те са от един човек. В случая с Има такъв народ, според мен е по-интересното кой кого и как използва. Дали тези предатъци на Има такъв народ, които уж подкрепят Има такъв народ, а всъщност са само те в листата, използват Има такъв народ, понеже е парламентарно представена партия, за да имат някакви квоти, да вземат представителите за секционните избирателни комисии, да се възползват от парите от общината, държавата, които дава за тези избори, за тези хора и така, може би, да привлекат някой глас към себе си. Или пък Има такъв народ е толкова много закъсала, че е готова на всичко. Само и само всякакви предатъци да влезат там някъде, в някакво управление, в някаква община, в някакъв общински съвет, без значение дали някога са чували, подкрепили, интересували се от тази партия Има такъв народ, дали са членове на друга партия или не са членове на друга партия. И тях това не ги интересува. Важното е, че се похвалят после. Ето виждате ли, събрахме в тази и тази община еди колко си гласа. Кое е истината според вас? Аз бях Тодор Тодоров.